Ние се готвим за тези преговори и се очаква в началото на май екип от България да посети Вашингтон с цел провеждане на конкретни разговори. Посещението на директора на Агенцията на Съединените американски щати за стратегическо военно коопериране, генерал Хупър, който се състоя преди няколко седмици в България, беше част от този процес на преговори, уточняване на параметрите, на нашата заявка, на параметрите на техните предложения. И един друг въпрос. Появи се информация, че Държавният департамент на Съединените щати е одобрил продажбата на 25 самолета F-16 за Мароко и то на цена от 1 милиард долара. Това отговаря ли на истината и означава ли, че ще бъдат променени сроковете за доставка на българските самолети? Тук интересното е как се генерират фалшиви новини. И как едно събитие се генерира като неистина, като се казва половината истина. В случая Мароко е заявило намерение да придобие 25 самолета F-16 Block 70. Забележете, Държавният департамент е дал предварително одобрение, тъй като във всички сделки за международни продажби трябва да се произнесе Конгрес. Това е първо, не е достатъчно казано. Тоест, одобрението не е факт изцяло от американската държава. Второ, цената не е 1 милиард, а е 3 милиарда и 785 милиона долара, което, нали, който е учил аритметика, може да смята нашата цена и тази цена за съответния брой самолети. Това е една лъжа, че 25 самолета може да бъдат закупени за 1 милиард долара.